Проблемът с работната ръка продължава да е изключително важен и силно да вълнува производителите на селскостопанска продукция. Поради тази причина градинарите ще инициират схема за субсидирана заетост. Браншът настоява държавата да плаща 50% от възнагражденията на работниците в селското стопанство. Преди повече от 2 месеца и половина, 3 бяхме в Министерство на труда и социалните дейности при заместник министър Русева също по тази тема и по този въпрос. Предложение, като там дадохме предложението да се съберат и тя се съгласи с това. На една кръгла маса да обсъждаме работна маса. Министерство на земеделието, Министерство на труда и социалните дейности, КНСБ и Министерство на образованието, за да търсим решение на проблемите с работната ръка. Защото ние сега и да имаме създадени трайни насаждения и да направим насаждения от зеленчуци, ако нямаме работна ръка, няма как да приберем реколтата. И, както се казва, трудени на хаос. Така че в тази посока имаме идея и предложение да изискаме инициирането на една нова схема за субсидирана заетост. Преди 2 години правителството реализира инициативата пилотно в 14 общини с високо равнище на безработица от областите Враца, Видин и Монтана. Осигури се субсидирана заетост на около 830 безработни в периода септември-декември. Съфинансирането беше 2 милиона лева, осигурени чрез оптимизация на бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Подобно на това, сега градинарите търсят работници на пълно или непълно работно време. Подобна схема е възможна и при хора с увреждания. Работодатели по програмата могат да бъдат частни фирми, общински администрации и предприятия, социални предприятия и неправителствени организации. Колегите от асоциациите са работили съвместно с Министерството на социалната политика и са натърсят варианти за стимулиране на работници под 24 години и работници над 50 години, като там са поемат 50% от разходите за заплата и осигуровки. Смятаме, че това е недостатъчно, но е все пак някакъв напредък. Градинарите застават зад тезата социални помощи да получават само хора, които са се трудили в рамките поне на 30 или 90 дни. Хората бягат и ние работим заедно с тях. 1 200 000 са сезонните работници, които работят в Европа. Аз му го казах на министъра това. Причината е СЕП, който унищожи сектора на плодове и зеленчуци. След като СЕПа дава 30% от себестоимостта на продукцията на зърнопроизводителите, а 2-3% на производителите на плодове и зеленчуци, ние не можем да дадем тези заплати, които големите фермери дават в Европа. Европа има базисно плащане. 17 държави, повтарям отново и го подчертавам, 17-те държави стари в Европейския съюз имат базисно плащане на стопанствата, на директното плащане, а не на хектар. Само ние сме тези, които сме така на опашката. 11 държави, България, Полша, Румъния, Естония, Латвия, Литва, които сме донори на работна ръка за тези държави, които сме плащане на хектар. Всичките проблеми идват от там. Всичките проблеми идват от СЕПа за нашия сектор. Въпреки че България вече е водеща страна в Европа по брой комбайни за страната, имаме над 20 действащи комбайна в рамките на 1 година, което също е така един добър признак за напредък. Благодарение на Българска асоциация на малинопроизводителите, една група от 8 човека беше в щатите на обучение в областта на прилагането на механизирано прибиране и от тогава тръгна един процес за купуване на малинокомбайни в България, в района на Попово, на Лозница и други райони, така че това не решава проблема на 100%, но вече е една възможност, която коренно ще промени и философията, и начина на отглеждане на малини, защото липсата на работна ръка е много силен стопиращ ефект. Вие знаете, че както в България, така и в някои други страни, специално миналата година, останаха, бих казал, десетки, стотици декари необрана продукция. Както от плодове, така и от зеленчуци. И в Германия, и в Англия се оплакват, че нямат работници да си оберат ягодите. Това също важи и за България. Но ние сме оптимисти и смятаме, че ще успеем да мобилизираме трудов ресурс, въпреки големите трудности, и ще се справим с тази трудност, наистина с помощта на всички министерства, както на Министерство на селското стопанство, така и с Министерство на социалната политика, защото се оказва, че ягодоплодните култури имат огромен социален ефект.
тъй като един в кавички малък производител с 20-50 декара ягоди осигурява работа на 200 човека. Да, в кампания. Докато, примерно, в зърнопроизводството един собственик на 15-20 хиляди декара успява да ги обработва с 7-8 човека. Вносът на работници от трети страни не е добър вариант, допълват градинарите. Тук казва се, че не е най-доброто решение, защото първо заплащането не е по-ниско. Ние така или иначе трябва да увеличим заплащането. Въпросът откъде да дойдат парите, след като ние не получаваме достатъчно, за да можем да се възпроизвеждаме. Това е причината. И там има допълнителни осложнения, изисквания, жилища и така нататък, което не е на този етап, не е трайно решение. Трайното решение е да търсим начин нашите работници, които да отиват да работят в Европа, да останат да работят при нас в България, ама ние да можем да имаме тази възможност финансово, да им платиме подобни заплати на тези, които те получават и живеят при къртовски условия. Те са в Англия, защото нямат изход, нямат в крайна сметка получават и заработват за известен период от време някакъв по-голям доход, който ние не можем да им предоставим тук. Условията на труд в България се оказва, че са и работниците са много по-добре защитени, отколкото работниците в Англия, Германия, Холандия и другите страни. Ако ви също сте проследили журналистите, които са били в чужбина, те казват, че там работният ден е в рамките на 9, 10, 11 часа и там няма мърдане. Тук в България, като станат 8 часа, зарязват си и си отиват. А там просто няма къде да си отидат и са принудени да работят, тъй като се им взимат и паспортите, взимат си им, нямат и пари, плащат им накрая, когато си тръгнат. И този механизъм задържа работниците и ги кара да работят в неподходящи условия при извънреден труд. Както видяхте репортажа от Англия, работодателя казва, аз плащам 70 паунда за бране на нарциси, но в края на деня си иска моите 10 000 нарциси. Ако ни се наберат, този човек бере 8, 10, дори 12 часа. В България, дори да кажем, даваме ти 100 лева, но искаме 100 кг малини, човека бере 50 кг малини, се заминава и казва, на мен това ми стига и без да се обръща. Това са другите проблеми. Благодарение на СЕПА се получи обезлюдяване на селските райони. Говориме го това от 2009 година. Градинарите очакват голям интерес по мярката за инфраструктура. Този бюджет, министър Порожанов каза, че ако се изразходва, ще намерят допълнително финансиране, ще осигурят бюджет, за да може да се направи така възможност, да се даде възможност повече хора да си направят тези инвестиции, които са изключително важни за сектора. Ние сме предложили на министъра и решаването на създаването на големи бази, хладилни за сортиране, калибриране, за организация на производителите и така нататък, но това са големи теми, които ще продължим да ги коментираме. Изкупните цени на продукцията са друг сериозен проблем в сектора. Близък пример е ситуацията с черешите от миналата година. Те имаше толкова ниски цени, че те не стигат да се покрият разходите на берачите и някои хора си оставиха продукцията на полето. Трябва да търсим решение и да разговаряме и с търговците, и с преработвателите, че цената трябва да бъде такава, че да удовлетворява поне производителя на ниво, да може да възстанови разходите си и да заплати на работниците и да може да се възпроизведе. Вие знаете, че за селското стопанство или специално за ягодоплодните добра година няма. Ако годината е хубава, има голяма реколта, цените са ниски. Ако годината е лоша, малко има реколта, цените дори да са високи, не могат да покрият разходите. Така че ние сме фабрика под открито поле и трудностите ни съпътстват постоянно и непрекъснато. По първоначални прогнози, производството на домати, пипер и краставици през тази година ще се увеличи. Максималното производство на домати ще достигне 164 000 тона. Това е ръст с около 9% в сравнение с предходните 3 години, според проучване на Центъра за икономически изследвания в селското стопанство. Производството на пипер ще се доближи до годишни нива от 48 000 тона. Максималното количество прибрани краставици през тази година се оценява на 70 000 тона. Тези резултати са с около 11% над тези за предходните 3 години.